Искаш да се с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега. Искаш да си с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега. Погледни внимателно в мен и разбери, че не съм такъв, какъвто ти ме оприличаваш. Не ме ли различаваш? Различаваш. Не ме ли различаваш? Всеки ден ми говориш за гърба и мислиш, че няма да разбера. Писаш ми се на приятел, а накрая се оказваш най-големия предател. И какво от това за мене не е било игра? И какво от тези фалшиви усмивки? Те са били за всички. И сега разбери ти, че няма да стане това, каквото мислиш си. Това няма да стане, няма да се получи, няма това да се случи, няма сега пак да стане, няма пак да стане. Искаш да си с мен и да си до мен, няма да стане това, разбери сега. Искаш да си с мен и да си до мен, няма да стане това, разбери сега. Погледни внимателно в мен и разбери, че не съм такъв, какъвто ти ме оприличаваш. Не ме ли различаваш, псуваш, обиждаш всеки ден и викаш ми сега, обиждаш ме. Внимавай някой ден, че може и на тебе да се случи, тебе не се случи, дали ще се получи. Очи всеки ден много хора виждам, искат да ходят, историите виждам и различните съдби на кръстопът. Виждам ги, кого не чуди млади, и сега и преди. Какво се случи? Май приятелството не се получи. Как да стане това, като ме обиждаш на всяка минута? Добър съм бил, а ти се възползваш от това. Какво си мислиш, че спечелиш сега? Добър съм бил и няма да стане, разбери това. Няма да стане, искаш да си с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега. Искаш да си с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега. Погледни внимателно в мен и разбери, че не съм такъв, какъвто ти ме оприличаваш. Не ме ли различаваш? И поглеждам сега нагоре и се казва, че има добро. И поглеждам пак нагоре и се казвам, че има се нещо. И казвам си, че не е така, каквото изглежда. И поглеждам пак нагоре и виждам, че доброто съществува. И някой човек пак не се пресува. Искаш да си с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега. Искаш да си с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега. Погледни внимателно в мен и разбери, че не съм такъв, какъвто ти ме оприличаваш. Не ме различаваш, обиждаш и говориш ми зад гърба всеки ден. Внимавай, че някой ден може и на тебе да се случи. Дали ще се получи, и може да се случи. Искаш да си с мен и да си до мен. Няма да стане това, разбери сега.